Здравейте! Днес ще ви запозная да работите с програми, на които може да слушате музика и да гледате видеа. Днешната тема е работа с звукова и видеоинформация. Възпроизвеждане и запис на звук. За да бъде възпроизведен звук от компютър е необходима звукова карта. Тя преобразува цифровата информация в звук. Звуковите карти биват два вида – вградени към дънната платка или външни, допълнително свързани към компютъра. Вградената звукова карта има специален конектор, част с която да се прикрепи за дънната платка. Звуковата карта има аудиопортове с различни цветове, определени места за връзка на тон колони или слушалки, зеленият порт, за микрофон розовият порт. Виждате вътрешността на компютъра. И къде се поставя аудиокартата и как се прикрепя за дънната платка. Сигналът, който звуковата карта възпроизвежда, може да бъде чут, ако към нея са включени тон колони или слушалки. Тон колоните могат да бъдат вградени или външни. Външната тон колона се връзва за зеленият порт. Ако звукът, който чуваме, е от едно устройство, една тон колона, той се нарича монозвук. В този случай той не е особено качествен. За да бъде звукът с високо качество, той трябва да е стерео, т.е. да се произвежда от две независими устройства. Софтуерите, които възпроизвеждат аудио и видеоинформация, се наричат плеери. Основните им команди са старт, стоп, пауза, следващ, предишен. Задължително условие е те да разполагат и с възможност за увеличаване, намаляване на силата на звука. Това, разбира се, може да бъде извършено и хардуерно, чрез бутони за усилване и намаляване, разположени на самите слушалки или тон колони. Някои от програмите, които се използват за възпроизвеждане на аудио и видео файлове при работа под операционната система Windows, са ви Media плеери, VLC Media Player, Movies and TV Player. Те се стартират в отделни прозорци. Нека отворим един аудиофайл и да ви покажа работата в Media Player. В папката Music щръкнете с десен бутон на мишката върху избрания файл. От контекстното меню изберете Open with. Файлът може да се отвори с различни програми. Изберете Media Player. Файлът се стартира веднага. Изберете бутона пауза, за да стопирате за момент музиката. Виждате интерфейса на плеера. Има стандартните бутони на прозорец от Windows. За максимализиране, възстановяване, минимизиране. От лентата за задачи отваряме прозореца отново. С бутона за звук може да регулирате силата на звука. Намалете звука или увеличете според желанието. Паузирайте. От бутона за Full Screen може да направите прозореца да заеме целия екран. От същия бутон връщате в изходно положение. Съседният бутон е Mini Player, да направите малък прозорец, който може да стои така, че да не ви пречи. Възстановете изходния размер с бутона Exit Mini Player. В прозореца се виждат бутоните Previous, предишен, и Next, следващ, който в случая не е активен. Нека създадем свой плейлист, в който да поставим няколко аудиофайла, песни, които да слушаме последователно от него. Натиснете бутона Home. Отваря се менюто, в което се виждат последно отварените от нас файлове с медиа плеера.
Той работи с аудио и видео файлове. От бутона с трите линии Open Navigation се отваря менюто на плеера. Нас не интересува последното меню Плейлист. Кликнете върху него. На екрана виждаме съобщение, от което се чете, че нямаме плейлист. Време е да създадем такъв. Натиснете червеният бутон Create a New Playlist. Задайте му име My Music. Натиснете бутона Create Playlist. Виждате новосъздаденият плейлист. Кликаме върху него. Отваря се. Той все още е празен. Върнете се в менюто Home. От тук отидете на файла, който искате да добавите. От бутона с трите точки More Options изберете Add to и плейлиста My Music. Появява се съобщение, че се е добавил. При натискане на плеера той се активира веднага. Нека се върнем в менюто за плейлистовете. Избираме My Music и виждате добавения файл в него. Нека добавим още един файл, следвайки стъпките от преди малко. Вече имаме два файла в този плейлист. Натискаме бутона Play All, за да може да слушаме всички файлове последователно, без прекъсване. Затваряме Media Player. В папката Music се вижда новопоявила се папка Playlist, в която се намира току-що създаденият от нас плейлист с името My Music. Възпроизвеждане на видео. Видеообработката в компютърната система се извършва от видеокартата, известна още като графична карта, видеоадаптер или други. Тя изчислява информацията на цветовете, както и всички движения и промени на обектите. Чрез нея се предава видеоинформацията към монитор или проектор. Съвременните видеокарти изпълняват и по-сложни функции. Имат допълнителна мощност, чрез която играете триизмерни игри или гледате филми с високо качество. Нека запишем аудио гласово съобщение, което може да използвате като звук към вашата работа. За да направите собствен аудиофайл, записвайки външни източници на звук, се нуждаете от две устройства. Звукова карта, която в този случай ще преобразува аудиоинформацията в цифров сигнал, и от микрофон. Той може да бъде вграден при преносимите компютри и мобилните устройства или външен. Операционната система Windows разполага с приложение, чрез което може да създадете свой звуков запис – Voice Recorder. За да бъде записан глас или звук, е необходимо да стартирате командата Record, а за да направите пауза или спрете записа, командата Stop Pause. Направеният запис може да бъде прослушан от своето начало чрез командата Play. Здравейте, аз се казвам Лио. Прослушване в произволен момент от записа е възможно чрез плагача Load. Друг начин да запишете звук, който да използвате по-късно, е през браузър с сайта vocaro.com. Стартираме браузъра. В адресното поле записваме името на сайта. Тук виждаме бутона за запис. Натискаме го и казваме текста си. Здравейте, аз се казвам Лио. Приятно ми е. С този бутон спираме записа, а с този можем да го паузираме. Спираме записа. Можем да го прослушаме. Здравейте, аз се казвам Лио. Приятно ми е. Ако не ни харесва, можем да превъртим бутона
и да се озовем отново да записваме. Здравейте, аз се казвам Лио. Приятно ми е. Нека го прослушаме. Здравейте, аз се казвам Лио. Приятно ми е. Ако сме доволни от записа, можем да натиснем Save and Share. Имаме една опция да вземем линк, който по-късно да използваме, или директно да свалим своят запис на нашия компютър. Даваме име, подходящо за записа, за да можем да го разпознаем по-късно. Той се записва на компютъра ни. Ако не желаем да ни остане в онлайн приложението нашият запис, от тук можем да го изтрием. Изтриваме го и записът го няма. Но за сметка на това го имаме в нашия си компютър и можем да го чуем, да речем през Media Player, за която вече говорихме. Здравейте, аз се казвам Лио. Приятно ми е. С това днешният урок завърши. До скоро!